А сега, драги слушатели, ние с Парцали ще ви разкажем. Какво ме гледаш? Хайде сега, ти пък не даваш човек да те погледне, бе. Симпатичен си ми, затова те гледам, бе. Радвам ти се. Знаеш ли, гледам те и се чудя какво удоволствие да те доставят. Да взема да те поразходя из някой разкопана улица. Не, чакай. Утре неделя ли е? Неделя. Отивам на лов. Ако искаш, ела с мен да гледаш. Това за теб ще бъде такова удоволствие, каквото не си искаш. Чакай един момент. Ама ти ловджия ли си? Хайде сега. Ма ти не знаеш ли? Не, за първи път чувам. Ловжия съм с най-висока квалификация. То целият ни джинс е ловжийски. Предава се по наследство. От мене почва. Как? Даде, защото аз съм ловжия. Баща ми ловжия. Баща ти ловжия. Дядо беше ловжия. Дядо ти ловжия. Баба беше. Кой? Не, баба не. Баба не, ама прадядо беше Прадядо ловжия. ти, браво. На прадядо баща му помня беше. Помниш? Няма. Я ми разкажи някои случки из вашия авджила. Ами ни случки имаме много. Поне една ми кажи. Помня веднъж дядо уби един глиган. Глиган? Така го уби. Така го уби, че като гръмна, куршума влезе през лявото ухо на глигана и излезе през десния му. Какво ти се шигуваш? Как може да влезе куршума през лявото ухо и да излезе през десния му крак? Може, защото когато дядо гръмнал, глигана чешал с десния крак лявото си ухо. Много лъжеш, бе. Много лъжеш. Хайде сега. Ами ако ти кажа, че съм убил мечка... Стравница? Стравница ми няма да си играя с обикновени мечки. Как ти убих? Абе как я убих, тя не се появи внезапно. Толкова. И докато я огледам стравница ли не, малко се пооплаших. Не можах да дигна хубаво пушката и понеже в едната ръка държа ножа. В едната ножа? Другата пушката. С другата пушката? Третата и вика, Чакай, бе, Парцали, в 3 ръце извади. Какво? Той е напрежение, не мога да се чета ръцете. Бе, колкото извадя толкова. И така пооплаших се, не можах да дигна хубаво пушката и я гръмнах в питата. Какво стана? Почина моментално. Ма ти ме разправяш басни вече. Защо? Как можеш да удариш мечката в петата и да загърне, моля? Може, защото мечката, като ме видяла, пък се оплашила от мене и от страх сърцето й пада в питите. И аз право там. Това е психология, бе, брат. Трябва да извардиш момента. Но на мене много ми помагаше кучката. Кучка имаше. Кучка ловжийска парашкева се казва. Парашкева, чудесно. Само върви подире ми и души. Веднъж няма да забравя, бяхме с баба. Стига, тая баба остави я намира. Не, с дядо. Се бъркам, защото и тя беше мираклийка. С дядо бяхме и точно сме влезли в дирите на един пъдък. Гледам, спря се кучката и почна да рови. Рови, разкарах я оттам, минахме няколко километра, тя се върна на същото място и продължи да дълба. Чакай, виж. Един момент, може би на твоята кучка парашкева и се... Не, аз се познавам го. Не, ама изрови един трап към метър и нещо. Малко ми се вижда. Сега не съм го мерил, ама кожа дълбоко беше. И какво? И рови, из пръста излезе и какво мислиш? Какво? Държи в муцунката си едно черепче човешко и такова малко. Череп? На кого черепа? Погледнах го и го познах веднага. На кого? Черепа на Нерон. Парцалев, ти си луд. Всички деца знаят, в училищата учат и всички големи хора също знаят, че черепа на Нерон е бил голям, понеже Нерон има много голяма глава. Ама това е черепа на Нерон, когато е бил малък. И като го поразклати, гледам дрънчи нещо. Имане? Не имане. Отварям череп. И вътре една стара златна римска монета. И от едната страна на монетата нарисувана една глава. А от другата страна нарисуван един заек. Заек? Как го удуши пуста и кучка на таква с дълбочина. Знаеш ли, като казах заек, че се сетих, веднъж пак бяхме с дядо на лов и гледаме един орел, хвърчи над облаците, не са види. Ама вие виждате ли? Ние го виждаме. И орела държи в ногтите си един заек. И дядо веднага с пушката. И орела... Аз с един чувал вардя отдолу. И орела? Орела право в чувала, взимам го на рамо и... Ами с заека какво става? Заека, той продължи да се хвърчи горе.
Той дядо ти бил голям ловджия, бе, парцале. Голям ловжие беше и голям на ръст. Висок, но това нищо не е. Ако за височина, моят дядо беше по-висок от твоя. Сега по-висок от моя не е бил. Извинявай, но моят дядо беше най-високият човек в България. Слушай, моя беше най-високия на Балканския полуостров. Моят дядо беше толкова висок, че не можехме да му намерим и дрехи по магазинки. Сериозно? И че гол ли ходеше дядо ти, бе? Не, но случайно един път отидахме в ЦУМ и му открихме един много дълъг панталон, ама много дълъг. О, да не е един дълъг. Много дълъг, да. Син, да. На раета. На раета, да. И с едно джобче отпред. Чакай, бе, ти откъде знаеш? Това са на моя дядо късите гащи, бе. Хайде, бе, Багаров, къде се бавиш? Трябваше да започнем отдавна. Какво да правя? Не съм виновен. Трябваше да отида да си взема балтона, парцале. Сега ли намеря да го вземаш? Къде си ходил? Кога да го взема? Ходих да си взема балтона в мъж, дам, дед, баб, спецмод. Да, а ти къде беше през това време? Аз бях в Круслив дюл Прасплот. Ма ти в Круслив дюл Прасплот там ли беше? Там. Защото аз те чаках от среща да закусим в Киев бан ме геврек снап. Извинявай, ама това вече съвсем занзибарска дума. Какво значи това Кивбан Мек Директ? Кивбан Мек Геврек, а не директ снап. Кивбан Мек Геврек снап значи снабдяване с кифли, баници, микици и гевреци. Тоест хлеб изделие на ширпотреба. А ширпотреба е производство на Лекпрома. А Лекпрома произвежда дом потреби, кожга материя, хими изделия, култ предмети. Да, култ предмети го зная. Там влизат канц принадлежности, хард продукти, проч книги, дет играчки, мус инструменти, пиш машини. Пиш машини, знам го. С една дума разбрах. Да, ясно. А сега? Сега кажи. След нов ном. След нов ном. Това не го знам. Не го знаеш ли? Това е следва нов номер. По съкратената процедура. Другаро, извинявайте, къде е библиотеката? Тук е, другаро. Кой е библиотекара? Аз съм, бе. Кажи. Много се радвам, благодаря. Да. Другаро, библиотекар, знаете ли, аз дойдох да си взема някои книги за прочет. Да, кажи. Бих желал най-напред така от класиката нещо да взема. Бе, то хубаво, само че те се поизчерпаха малко класиците, Какво но ще ми препоръчате? мога да ви препоръчам Мъртви души. Мъртви души, да. Мъртвите сибирски полета. Мъртвите остават живи. Мъртвите... Долината на смъртта. Смъртта. Извинявайте, мъртвата схватка. Другаре библиотекар, нещо за живи нямате ли? Има и за живи, бе, другаре. Дайте ми. Вземи си живия труп. Благодаря. Знаете ли, бих предпочел да ми дадете как се каляваше стоманата. Нямаме от металургията, другаре, изчерпани са. Така ли? Добре, тогава крачка напред, две назад. Да, ама и физкултурните и те се свършиха, няма. Какво да се прави? Дета знае, бе, прави каквото искаш. Той пък мене пита какво да прави. Извинявайте, другари библиотекар, но преди вас имаше тук един библиотекар възрастен, стар, бай Генчо му викаха. Къде е той сега? Те го уволниха, другари. Защо? Той нямаше висше образование, да сложиха мене. Парцале, знаеш ли, току-що получих едно писмо от група граждани. Да. Молят ме да направим една сценка за техния съквартирант. Ма бил голям чешит, постоянно им тровил живота. Щастливци. Защо да са щастливци? Защото на тях само един им трови живота. А при мен всичките ми съквартиранти са такива. Не можеш да им оголиш, братче. Ни се водят, ни се карат. Правят скандали. Без време ще ме вкарат в гроба. Знаеш ли какво предлагам? Вместо да правим сценка, я разкажи за твоите съквартиранти. Да разкажа, само че не знам откъде да започна просто. Аз един случай да ти разкажа, ще разбереш всичко. Добре, кажи. Ето, например, купих си един кош и го поставих в коридора. Така. А той да вземе да падне върху една от съквартирантките. И така паднал, че едва не остана на място. Кой, коша ли? Не бе, съквартирантката. Че като се развикаха всичките. Как е възможно да поставяш такива тежки предмети в коридора? Прави са хората. Добре, да и аз това казвам, прави са. Махнал го от коридора и го сложих в хола. Много хубаво се направи. Хубаво, ама те пак недоволни. И да вземе един от квартиранти да се блъсне през нощта в него. И така се блъснал, че щупил 2 ребра, кормилото, крака си и 4 спици с фарови. Чакай, какви спици, какво кормило, крака, не разбирам. Чакай, това ти казвам, да. Спиците, фаровите и кормилото са на моя мотор, а ребрата забити и крака на съквартиранта. Един момент, парцале, преди малко ми говореше за кош, а сега ми говориш за мотор. Чакай, бе, ти какво се правиш на ударен? Нали знаеш, че моя мотор е с кош? За него ти говоря. Че като почнаха да викат, не му е там мястото. Прави са хората, де. Ме прави са, викат, тук пречи да минаваме за телефона. Точно. Добре, ако щом пречи, ще го махна. Сложи го в стаята си, тури го на масата. Кой, коша ли? Не бе, телефона бе.
А те пак недоволни. Викат, на нас телефона не трябва всеки момент. А викам, щом ви трябва, елате в стаята ми говорете. Добре си им казал. Да, добре им казах, но те... А те как вика ще влизаме в стаята ти, когато държиш в нея такова зло и мръсно куче? Ма ти си имал мръсно куче. Имам вълча порода едно, да. Ей? И за да има мир, викам, хайде да им угодя, взех, изнесъл го пак. Кое е телефона? Не, кучето. И като видях, че и така са недоволни, влязох вътре, заключих се, угасих лампата и 3 дни не излизам, само мир да има. Един момент, ти къде се заключи? В банята се бях заключил. А те през цялото време отвън лопат, тропат, викат, как можеш да проявяваш такъв егоизъм? Правилно, сега Парцалев проявяваш егоизъм сега, да? Как проявявам егоизъм? Аз в живота си, освен снимки, нищо друго не съм проявявал. И докато не разбиха вратата, не се успокоих. И после? Но те са невъзможни изобщо, вече. Те не дават на детето ми да си учи уроци. Сериозно? Сериозно, то се връща вечер каталясало от умора късно, почва да учи. Извинявай, къде учи твой син? В музикалното училище свири на тромбон. Та им влизам в положението на тия хорица, които се оплакват. Я какво пишат по-нататък? Другаре Багаров, ние се обръщаме към вас, за да ни помогнете. Да. Този наш съквартирант е ваш добър приятел. Браво бе, ти много хубави приятели имаш, бе. Да, той се казва... Кажи му името и му го дай на мен, аз се разправям с него. Георги Парцалев. Как? Георги Парцалев? Ама това значи от моите. От твоите. Гледай какви неблагодарни хора, бе. Гледай, бе, толкова добрини им прави, а те виж как се отнасят с мене. Ама аз сега се разправям, бе. Аз сега като се върна вкъщи, знае вече как. Слушай, преди да си тръгнеш ми кажи, за да бъде човек спокоен, да няма неприятности със своите съквартиранти, как трябва да живее? За да бъде човек спокоен и да живее добре с съквартирантите си, трябва... Какво трябва? Да няма съквартиранти. Другари, извинявайте, къде е библиотеката? Тук е, другари. Кой е библиотекара? Аз съм, бе, кажи. Много се радвам, благодаря. Да. Другари библиотекар, знаете ли, аз дойдох да си взема някои книги за прочет. Да, бих желал най-напред така от класиката нещо да взема. Бе, то хубаво, само че те се поизчерпаха малко класиците, Какво но... ще ми препоръчате? Мога да ви препоръчам мъртви души. Мъртви души, да. Мъртвите сибирски полета. Мъртвите остават живи. Мъртвите... Долината на смъртта. Извинявайте, мъртвата схватка. Другари библиотекар, нещо за живи нямате ли? Има и за живи, бе, другари. Дайте ми. Вземи си живия труп. Благодаря. Знаете ли, бих предпочел да ми дадете как се каляваше стоманата. Нямаме от металургията, другари, изчерпани са. Така ли? Добре, тогава крачка напред, 2 назад. Да, ама и физкултурните и те се свършиха, няма. Какво да се прави? Дета знае, бе, прави каквото искаш, бе. Той пък мене пита какво да прави. Извинявайте, другари библиотекар, но против вас имаше тук един библиотекар възрастен, стар, бай Генчо му така. Къде е той сега? Те го уволниха, другари. Защо? Той нямаше висше образование, да сложиха мене.